Здравейте, уважаеми зрители, гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а мой гост е Благовест Върбаков. В случая го представям като политически анализатор. Последния път го представих като такъв, защото той е и такъв. Богослов, и говорихме за изборите в църквата. За изборите в църквата пак ще говорим, защото към края на месеца е избор на патриарха. Точно така. Да. Но сега ще си говорим вече за светските избори, които предстоят не утре, а в други ден. Утре ден за размисъл. Предупреждавам, че предаването не е предизборно. Тоест, ще трябва да спазваме правилата и закона и да не агитираме директно за или против някои от партиите. Само това да кажа. Господин Върбаков, сега кампанията свърши. Реално. Не е изключено, както се случи с една афера Костинброд, някой да се опита да гръмне афера и в събота. Но аз си мисля, че от тогава остана обеца на охото на мнозина, едва ли ще повторят събота. Какво обаче ми направи впечатление в тази кампания? И ще ви помоля да го коментираме. Ние всъщност успяхме ли да разберем какви послания ни отправят партиите и партийните лидери, особено на големите партии? Тези, които се канят пак да ни управляват. От свое име ще говоря. За това съм ви поканил. Първо, добър вечер на уважаемите зрители. Вижте, ние през последните 2-3 години на сумати избори се нагледахме и 2 в 1. Сега, конкретно този случай, парламентарни, вътрешни и европейски, за първи път. От тук отварям скоба, че европейските избори традиционно генерират по-ниска избирателна активност, за разлика от местния, т.е. от националните парламентарни избори. Ще използвам да вметна въпрос. А фактът, че са съвместени, не е възможно да доведе до вдигане на активността и за европейските избори? Да, колегите социолози обърнаха внимание на това нещо и може би затова беше и целта да бъдат 2 в 1, за да няма разпиляване на вота. А най-малкото и което и съществен фактор е, че навлизаме в активния сезон на отпуските, а ние си спомняме, че преди 2 години, точно на едни извънредни избори парламентарни, много хора отидоха за гъби. Сега, в интерес и сената на конкретно на вашия въпрос, господин Иванов, какви послания? Ами те посланията са едни и същи. Да, повечето отиват в сферата на популизма, на демагогията, но това е нормално. Но като че ли по-ясните послания се откориха в онези политически формации, които са така от известно време, от 2-3 избора, така искат да получат своето парламентарно представителство. Говоря за, да речем, една синя партия на Москов, да речем. Тя не е точно на Москов. Синя България имате предвид, значи тя не е от 2-3 избора. Сега се сформира по-широко. Преди това Москов е участвал отделно с своята така партия. Така, с коалиция КОТ, да, и да, така нататък. Но в левицата също има такива. В левицата също има. Да, аз го забелязах. Вие знаете, че аз следя тези процеси от доста време и тук напълно се солидаризирам с мнението на професор Янаки Стоилов, че се нароиха много партии, фрагментира се политическото действо като цяло, ако мога така да се изкажа, и много партии, сходни като политически убеждения и платформи, се борят да намерят своето парламентарно представителство и разпилява електоралния вод. И затова става толкова пъстър електоралния вод. В този ред на мисли, в днешна неколкото изявления, а обширно интервю на професор Михаил Константинов, който той, знаете, доста е наясно с с изборния процес, бидейки дълги години член на ЦИК, той прогнозира, че в сегашния 50-ти юбилеен парламент ще влезнат около 7 партии. Като матери сега са 6, всъщност. Още една, като тук, и това и социолозите не могат да стигнат до по-ясна прогноза въз основа на социологически проучвания, директен сондаж лице в лице, кое ще е второто място?
Е, традиционно на две от тях, но това не е сигурно. Казва, че има шанс, но далеч не е сигурно. Да, но има шанс, но далеч не е сигурно. И се говори за солидарна България обикновено по-рядко за левицата. Две леви формации. Точно така. От една страна от ляво, така. А от дясно точно се така. Говори за точно да, за Синя България. Именно, но второто място, вижте, разликата между първото място, което е за коалицията ГЕРБ, СДС, единодушни са социолози. Прогнозите, да. Всъщност, който се е скарал с социологията от политическите лидери, винаги губи. Да, и Първан, и Митко Ганев от Тренд дават, че психологическата бариера от 1% ще премине ВМРО, но другите социолози, социологически агенции не ги прихваща. На какво се дължи това? Може би защото статистическата грешка с 0,5 пункта се увеличи последните 2-3 седмици. Кое означава това? Ясно и да сме мислили, че електората е разколебан, с изключение на твърдия електорат в ГЕРБ СДС. Те запазват позицията си 25-26%. Там няма мърдане. Но втората политическа формация в коалиция от предишните парламентарни избори чувствително се сриват надолу. Защото тя не е системна партия. Много е права професор Коларова, когато казва, особено когато ИТН взеха много солидно присъствие в парламентарните. Те на вторите от тази избори. Точно така, но тя още вечерта каза, че това е партия еднодневка. Дори победиха с мъничко ГЕРБ тогава с гласовете на края от чужбина. Не, те бяха, да, това беше след като само 7 дни заседание на парламента и бяха отново. Да, те скоростралните. Да, но те бяха втори подред. Тогава пак ГЕРБ бяха първа политическа партия. Виждате ли, дори и вие вече започнахте да се обърквате кое кога беше. Ами извинявайте, 6 избора правил. 6 избора. А имаше и местен на всичкото отгоре, имаше и президентски човек, наистина започва да се обърква. Да. Сега въпросът ми е друг обаче. Не ви ли се струва, че то винаги е имало скандали предизборни. Класическия голям предизборен скандал беше 2013 година, аферата Костенброд. Да. Която беше фалшимент от всякъде, но това можеха да го схванат веднага само хора, които се занимавали с... Достатъчно беше в деня на размисъл. Да. И мълчанието на министър-председателя господин Райков, ако се налъжа, той запази мълчание. И не, въпрос да защо тогава след време не е отреагирал. Прокуратурата се ангажира веднага. Тогава всички госпожа медии, Мая Манолова с Бареков. Мисълта ми е, че всеки, който се занимава с печат, аз съм на това удоволствие, даже купувахме печатна машина от Швеция на времето, зная какво беше това, което беше показано на кадрите. Точно. Това е типична макулатура. И процента даже съответства на макулатурата, даже беше малко по-малко, отколкото за такъв тип печатни машини. Вижте, ако но... този въпрос Едвин Сугарев написа една кратка монография и там обясни надълго и широко как този скандал е съшит с бели. Доказано вече, че е съшит не само от Едвин Сугарев. Мисълта ми е, че скандали такива е винаги имало. Като че ли обаче сегашната кампания до голяма степен и последните, но особено вече сегашната, се състои едва ли не изцяло само от компромати. Това бяха, пак започнаха ударите с какво беше турски потоци, па балкански потоци, па кучето на Путин, това от една страна. От друга страна изкочиха записи, подели, други контрабандисти, да. И други чекмеджет. Серия от записи. Да. Удар директно по ПП, даже не толкова срещу ДБ. И всъщност цялостното внимание в тази кампания и на медиите, но и на хората. Да, разбираме, господин Иванов. Ами, компроматната война е най-силната, но тя с индизитет на устойчивост е колеблива. Тя е за момента да свърши, да постигне своята цел, компроматната война, и съответно да нанесе поражение на врага, най-общо казано. А защо има компроматни войни сега? Ами защото няма послания. Посланията какви са? Ние не сме с едната политическа платформа, да, ама бяхме в коалиция. Да, обстоятелствата ни
така ни застави да направим тази коалиция. Стига, бе, те се клеха, ризи, деряха, как никога, сега, високо уважаеме господин Христо Иванов, съм опускал тук записите. Никога с Пеевски, никога с Борисов. Даже да докара Борисов някой от Брюксел, нали, да се прави. Аз никога, никога, никога и пак никога. Знаете ли, в политиката никога не трябва да се казва никога, а да се научат политиците да правят компромиси. Компромиси в името на... Защото, вижте, в една Европа, където има утвърдени демокрации, макар че Карл Попър нали, подлага на съмнение. Говорили сме един път с вас, цяло предаване сме правили. Но единоначалие в управление не може да има към днешна дата. Трябва да се научим в коалиция. Но когато са повече от три формация в коалиция е изключително от друга страна, колеблива коалиция. На мен ми направи впечатление, че като чили пък Борисов и ГЕРБ се върнаха, да, те си бият периодично ПП, ДБ, особено ПП, ДБ е малко така по-страни, но се върнаха към по-стари свое послание. Ние носим стабилността. Стабилност в Европа, в сигурна Европа, ние пак ще строим. Ние ще трябва да поправяме сега щетите. Може би ще трябва да управляваме пак с тези и това се подмята. Обаче вече не е така. Свърши този номер, ти да си втори, пък къде искаш цялата власт и така. Това е доста ясно натъртено послание. Не знам как... не е тайна, че имате доста познанства вътре в средите на самата партия ГЕРБ, а и като симпатизанти. Да не наблягаме, че СЕМ може да ни санкционира. Не, просто имате... Не може да се отрече, имате че познати. На ГЕРБ... Как реагират тези ваши познати на този тип послания? Това ми е въпроса. Говорим за електората на ГЕРБ. Да. Господавателите на ГЕРБ. Хайде, вижте, господин Иванов, имайте предвид, че винаги слоганите на политическа партия ГЕРБ, СДС, са изключително силни и много добре фокусирани от към послание. Какво беше? Стабилна България в сигурна Европа. Невероятно. Като послание. Като послание. Добре, а други партии нямат ли такова утвърждаващо се... Всичките искат. Послание. Но трябва да свикваме с политически платформи, нека така кажем, които ще намират своето политическо представителство. Социологията недвусмислено говори, че Възраждане ще намери политическо представителство в Европарламент. Факт, да. Така е, да. И всъщност, какво да ви кажа, не знам дали госпожа Урсула фон дер Лайен ще бъде за втори път председател на комисията. Ще видиме. Там обаче протекоха едни други процеси. Ако говорим аз, често казвам, въобще не се притеснявам от това, че Възраждане ще има свои представители в Европарламент. Аз помня, че и Атака имаше. Много добре помня. В европейските политически семейства текат и много интересни процеси. Алтернатива е Фюр Дойчланд. Алтернатива за Германия беше изхвърлена от уж най-дясната, най-крайно дясна, както я наричат, формация, която пък уж най-крайно дясна започна да търси контакти, да преговаря с не чак толкова крайно дясната, говоря за идентичност и демокрация на една страна, която изхвърля Алтернатива за Германия. От друга страна пък виждаме как Урсула фон дер Лайен, а и други политици от християн-демократическото семейство, започват все повече да търсят контакти с премиера на Италия Мелони. Премиерката, защото е жена. Да. Която е представител на консерваторите и реформистите. Другата дясна. Някой казват крайно дясна, не е крайно дясна формация. Тоест там нашите сладури, нашите уважаеми политици, на къде ще се насочат? Айде, ГЕРБ са ясни, те са в ЕНП. Ще видим. БСП са си така. На всички положения, интересите ще поставят... ще постави необходимостта от коалиционно споразумение в Европарламент. Но по-скоро ние трябва да се огледаме тук за нашите... на вътрешните избори и аз се опасявам, че ако не се направи коалиция, при всички положения ППДБ трябва да влязат в коалиция. Няма друг начин. Защото ако ГЕРБ и ДПС направят коалиция,
Социологията им дава, че са около 120 двете формации ще съберат. Ще посмее ли Борисов? Ами, нещо се трябва да ви кажа, вариант, че това ще ескалира напрежението и ще има пак блокиране на Орлов мост. Е, за това ли се дърпа Борисов или има и други неща предвид? Казва ли ви някой, нека минат изборите и ще видим. Макар че в утрешния ден може нещо да стане. Свидетели сме как в последния момент се обръщал вота драстично. Така че... Кога това? Ми сега ще ви кажа. При президентските избори за втория мандат на господин Петър Стоянов. В диспута му с Бонев. И то май само тогава. Което беше показател. Да. Как за буквално за няколко часа може да се обърне вота. Само тогава. И това доведе победа до... И то благодарение на едно груба политическа грешка и две много ясно разчетено послание от негово величество, което не отиде да гласува, да го изкараха зорлям. Да, това беше много ясно послание. Много ясно да. Послание, да. Знаете ли, аз винаги изпълням, вие знаете, че аз имам особено отношение към президента Росен Плевнелиев. На въпрос в Панорама, защото той... пое поста на едни небивали по размери, по ожесточено също, но не чак толкова, както преди няколко години, протести. И на въпрос на журналиста Бойко Василев в Панорама, какво е за вас, какви послания носят тези протести? Той казва, вижте, този протест и преустановяване на легислатурата на Народното събрание преждевременно е един шанс за българския народ. И за... Вижте, демокрацията се лекува с повече демокрация. Отново да перефразирам думите пък на философа доктор Желю Желев. А популизма пък се лекува с повече популизъм. Отново една мисъл на президента, бизнесмен Росен Плевнелиев. То... Както и комунизма, така и популизма свърша, когато свършат чуждите пари. На мен ми прави ми впечатление, че в редица държави, а и в България е било така, когато някаква партия все пак води малко или много силно популистка кампания и твърдения, когато обаче влезе във властта, много често Точно така. Да се съобразява с реалността. Не винаги, но много често. Да. Макар че популизмът от друга страна е съсипвал изключително успешни държави, посещам се за Аржентина. Точно така. Една от най-богатите държави в света, популизма е превърна. Въпреки на това, което казахте, господин Иванов, е популистката риторика, силно изявената на ПП някога. Те бяха проект инженерик, политически инженерик на Румен Радев. Ема това е в миналото. Сега, така, да. Но е достатъчно показателен. Когато дойде украинската криза, и България трябваше да заяви своята геополитическа ориентация. И тогава те се еманципираха, започнаха да се еманципират от президента Румен Радев. Който да, не остава време да говоря за последния скандал, който май ще се окаже буря в чаша вода. Кметът Терзиев, той не участва в избори, така че мога да го кажа. Отказал да изпълни решение на Централната избирателна комисия. Да. Да унищожи ролките, за ролките, които са си, обаче, те са си... Нали, остатък, не използван. Остатък, не използван, да, да, решението на административния съд от днеска в 12 и нещо е само на територията на България да не се унищожава. Да, на София, прощавайте, защото... Понеже има дело, има дело да, на Ваня, защото тя оспорва изборните резултати. Чудя се за какво ще му трябва на съда експертиза на неизползвани ролки, защото там броят също са използвани. Може би въз основа на използвани и неизползвани, така е прецедено, това касае само на територията на столична община. Е, така да скандала не се получи. Вижте, днеска че... говорих с един преподавател по административно право, доцент Плехливанов от Пловдивски юридически факултет, който той ми каза в прав текст. Обадих му се да сундирам мен и казва, мисля, че ЦИК се попресолили манчата. Е, да, няма. От друга страна, аз разбирам, че завчера или вчера, Софийска община и кметът Терзиев са подали съответно
Запитване. Запитване, да. Не знам. Или пък са оспорили, защото те ми спращат писмо. То пък от друга страна не е решение, е писмо. Както и да е. Писмо. Писмо, да. Писма. До административния съд едва вчера са го направили, когато можеха да го направят още на 20 май, когато са получили първото писмо, че трябва да унищожат роките. Вместо да кажат, тук ви не заповядвате нещо, може би, защото се раздуха така. Тошко Йорданов, веднага в това се създаде опит за... Не само Тошко Йорданов, но да. И други, които имат възможност въз основа на този скандал... Мисълта ми е следна. Да... От една страна, ако ЦИК малко попресолява манджата, какво пък прави Столична община, не участва в изборите в момента, какво пък прави Столичната община и администрацията на господин Терзиев, че почти 20 дена, не го изпращат до съда, за да каже съда, абе, това може, това не може. Ами отказва да изпълни решение. То не е решение, но е разпореждане все пак на органа, който по закон е натоварен да отговаря за изборите с Централната избирателна комисия. Това пък сега какво е? Аз съм по-велик или какво е? Не мога да ви кажа, но при всички положения твърде е възможно в утрешния ден точно този проблем да намери някакво отражение, което при всички положения политически опонент ще го използва, за да активизира електората в своя полза. Костин Протин няма да се получи, тъй като гледам по всичко личи. Ами вижте, то толкова скандали станаха, че българският народ вече му е все тая какво ще излезне на повърхността в утрешния ден. Напълно е прав Николай Алгафари, когато казва, че деня за размисъл не е предишния ден, а е следващия ден. Боже, какво натворихме за сетен път. Благовест Върбаков, политически анализатор в коментар за предизборната кампания и когато скандалите изместят посланията, как ехото заглъхва. Прекрасна постановка на Яворов, но там е когато идеята за любовта. Когато гръм удари, как ехото. Ние сега си говорим за политическата омраза. Благодаря ви. И аз благодаря.